Какво са хора? Аз съм Стоян. И не с Лего FMBG ще минем тук на модулиш с такива спайжите. Тук сградата. Тази сграда за първ път ще влизаме сега. Нали така? До сега не сме влизали в нея. Добре, дай си я камерата. Добре, хора, нека да влизаме. Хора, между другото, не сме разгледали сградата преди да влезем, така че влизаме за първи път. Не знам дали... Това не е реакцията. Да, за първи път. Няма да са видяли клипа на острова. Да, хайде две. Някой да се вика да се махаме преди малко, ама ние... Не, той свирна вика. Е! Ама откъде? Някъде оттам идвай. Влизаме. Да, е. Да, раз съм първи. Войницко отвратително на гумна. Брат, това не ще дадаме. Знаеш какво ще разгледаме тук първият етаж, ако искаш? Да, това е първият етаж, Да, тук е гумна, хора. Някакво да си говорим. Тук е малко разно, няма гумна никой. Ти ли ще влизаш тук или аз? Някой е спал тук. Това като в немската. Мента виждам лепило. Гледам с фризовки, че има. Тук е много живот на комари. Виждаме ли? Брат, трябва да сме повече хора, честно трябва. Довидна ли Данчо? Обади се. Аре, хора, занимай за подкрепление. Да. Тук даже някой е живел, виж има дрехи, панталони. Има матрац, да. Аз даже му пиках е там панталоните. Сега се пикая. Да, и аз се спигах е там. Добре, хора, слагаме на пауза и се връщаме. Така, хора? Звъннахме на двама човека. Единия не дигна, другия каза, че ще пита ще и... Ще се опита. Да, ще опита. Ами докато той дойде ние да раздаваме първи етаж. Да, в първи етаж не мисля, че... Тук виждам гащи. Стояне, знаеш, ако отидем на първи етаж, аз само ще се кача по стълбите да видя втория. Ами добре, хора, правим го. Окей. Щом съм разгледал цял стадион? Окей. Пусти, защото е много тъм, наистина. Фило и наминаваме, хора. Тук няма нищо, искаме само някакви война. Много малко. Ох, бе, изкара ми акъл, бе! Така, втория жаль, да се смешка като коридорче. А добре, тук е изход има. Така, тук две стаите ги видяхме. Брат, не ме е страх, защото съм влизал в 3-4 сгради в Ковачево. Добре, тук са кенефи. Тази сграда искам да разбера какво се е правил. Не стипа. Добре, извинявай. Много извинявай. Това сме идиоти. Да. Аз пустах, Аша. Втория етаж започва с нещо като коридорче в смисъл. Ти само като се качиш и то започва едно коридорче вляво. Еми ясно ми е, то се лечи, брат. Ми, ще хора сега ще... Кома е сега? Ще те даже след малко може да се качим на тераста. Като гледам тук, си има бая пъп, такива работи, тъй че... Данчо, то приятел, който не дигна, който не ни дигна, каза, че стълбищата са много опасни, че мога да се разпад... Каза, че стълбищата мога... Това са някакви от дома за бедни деца. Каза, че стълбищата може да се разпаднат и точно поради тази причина трябва да сме по-внимателни. Да. Ще отправя на 4 етажа, да сме на 4-ти и трудно се разпадна, трябва да съм ясно. Йо. Ако искате да разгледам, трябва да първо. Ми добра, аре. Тук като гледам, бая борина си има. Бая си е високо. Някой е живял в сградата. Да, лечи си. А, павета за първ път виждам на такова място. Кое? Така, пътечка. Да. Добре, дай от тук. Мамо, тук има обувки. Тук не сме. Това е тук, да. Няма, тук, къде излизиш изхода. Да. Маняк. Това не знам какво е било. Учете в коментарите, хора, сега ще ви покажа пак сградата. Айде направим, ще има тъмнело, брат. Ние трябва да правим тъп тъмнело. Хора, на... Съни колелата. На 10 лайка слизаме на съжетаваната болница. Да, на 10 лайка, на 10. С повече хора обаче. С 10 човека, макс. 5-6. Йо, да направим тъмнело, бе, брат. А как ще направим тъмнело? Дай така само на сградата. Без нас. Нали така? И на колелетата. Да, отиде за.
искам някакво... Значи то. Чакай, да, аз да снимам. Аз съм добър в... всеки ми каже, че съм добър в снимките. Не знам, що така. Това вярно не е. Да. Искам да се по да снимам, бе, брат. Чакайте, хора, сега. Сега ще спрем записи и ще се върна. Така, хора, връщаме се. Връщаме се, направихме тъмнела. Първият етаж е безопасен за сега. За сега, да. Окей. Да огледам още веднъж, няма никой. И дай направо звъни на волката. Да, трябва да го проредвам. Писам ги наши, да ява в тъпи цигани, да ява. Има някакъв бус от хора. Има някакъв шибан бус от хора. Тя хора, няма да спирам записа. Чакай да не покажа. Ти има номер, ало, да? Да. Аз не съм питал, защото аз съм при баща ми и малко ще ходя при майка ми. Окей, а кажи към колко ще ходиш при майка ти? Към 5. Окей, значи 5 и 10 ще ти звънна. Та ние до тогава може сме огледали, ама окей, аре. Не, ако искате да снимите. Окей, аре. Айде. Така, хора, каза, че... Няма да стоим, брат, в момента е 43. Хора... смисъл, ето виждате ли, ето това прозорче е и там, аз бях и там, чакай да покажа, е тук, и то направо се продължава на коридорчик, ама и тука. Ми дай да влизам, ето се е видял. Е, да не се отрекваш някъде с това. Чакай си гаджето. Чакай гаджето, бе. Паралия. Айде, влизаме. О, май, това е боя. Добре, това е боя. Това е боя. Това е много малко. Това е розово, бе. Добре, дайте. Това е гнусно розово. Хора, през какви война? През какви война трябва да минаме заради вас? Какви война трябва да минаме заради вас? Майко ми. Трябва да пускам светлината. Ангеле! Да? Къде си? Тук съм на верандата. Снимай, няма яко. Окей, тук има някакъв балкон. О! Брата, кукла! Къде бе? Куклата! Скино! Тук има някой. Къде? Някой тук живее. Хора, виж, взем се пъгна, виж това. Кукла намерихме, маняк! И тук някой живее, дай да по-бързо, че... Добре, там балкона, а? Добре, аз ще прегледам тук. Ами, то тук... между другото, добре, да, тук направо. Добре, тук. Тук, брат, тъно стай му, бе. Добре, това е някаква стая. Бая инжекци имат, но трябва да внимаваме. Тво? Хора, бая инжекция има. Тук. Е, какво става? Има кенчета, има цигари. Тук може да видите колко е високо. А? Какво? Или шумя? Да. Така. И да, като цяло тур няма. А къде е третия? Ето. О, да. И да, това тук няма нищо интересно. Да, ето ги нашите колела. И хър, тук има още една тераса. Сега продължаваме да се качваме. Продължаваме да се качваме. Айде! Къде си? Къде бе? Ай, там е терасата! Ти ми шашо бе четвърто. Къде бе? Къде е терасата? Тук е терасата. Коя? Мини в стаята. И е тука. Виж, гумното, брат. Къде бе? Ооо, мама.
Добре, тук има гумна. Тук отново нещо. Така ти? Ангеле, знаеш какво забелязах? А, не ти нямам нищо. Ма графити тук, между другото, тази стена я нямаше. Това, но, това на долу етаж е путното. Хора, като ти от вас третия етаж нищо не трябва да снимам. За сега трябва да снимем всичко. Чето който някой не снима някой работа. Чето е мързел. Мога да видите стените на помяза. Тук е някаква тъпа стая. Има много черно. И мога да си да кажа, че това е някаква сграда от миналия век. Ами да, това е. Ангеле! Мале, изтървах си телефона. Брат, горе е съобразувал покрив, виж го. Окей, тук имаме... Някой горе, не знам. О? Нагоре видях някой, не знам. Идвай. Някой чуш. Тук може да се случи. Къде? Мога да гледаме от тук. Давай, давай. Нагоре да се махаме, че тази гря пушвам на плаш. Ай, да. Те видя някой. Е, бе, ти тема майката, бе. Мамо, ма. А хората тук просто има някакви хора долу. От тук много се виждаме от тук. Тук ама... Брат, искам да направя нещо от тя. Я. Снимай. Чакай. Да, те правят някакви там неща. Да. Дай бързо да се махаме. Бързо! Чакай, това разгледали бе? Ние разгледахме, хора, е това като цял сграда. Дай. Тук би трябвало да е комина. Как сега? Тук аз просто не се стари. О, ето тук аз не съм видял, може би другото. Пирон! Ай, добре ли си? Ай, бича се ободе. Хора, е тука. Ари, на 1000 абоната е от тука, фърляме една нокийка. Пъде. Ау, на 1000 абоната тука ще се метна. На 1000 абоната фърляме една нокийка. Да. Баяко, май, ето мангеле. Тук. Да, хора, ето тук. Това би трябвало да е кинзев. Ето това. Това си е. Това не знам, предполагам, трябва да е... не е... Окей, хора, връщаме трябва си. Трябва да е килер. Килер, да. Килер, да. Ами то като цяло хора... Това е гледката. Какво? Не, нямам си на идея. Трябва да сме внимателни. Ох, маняк, скарах си от къла. Кой беше, бе? Кълнян. За Рахмин. Не, група, мога да лайкнете, сабонирате... Сабонирате за Рахмин БГ. И за моят канал, да. Да, и ако още искате такива клипчета, паркури и всякакви такива глупости. Да, използвам ви след няколко дена или след около 2 дена качваме едно много яко паркур видео. Няма, не сме ни го качи. Ангеле. Качи ли го? Да, качи го. Не, значи вече сме качили. Той се обърка. И тук не сме. Тук е някакви война има. Остана само да разгледаме около сградата. Около сградата. Около... там отзад сме гледали отзад. Окей, аз ще мина от тук. Добре, чакаме се там. Хора, сега трябва да минем, защото някакви лъгина. Сега някакви лъгина, хора. Ето я. Сградата. Ой, не ми изкочи, не скочи. Така, на ми. Какво е то? Я. Ох, мърнак. Пип на хохлю. Има някакви тръби тук. Ами, това е хора като цяло, защото тук се излиза. И тук няма никакво продължение като цяло. Да. Само трябва да се вземем снимател, защото няма да има клип и ще има риб съм втръв гимик. Така. Ами...
А, 10 лайка, хора, 10 лайка. Има морга, видях човек долу. Да, и мисля, че там има наркомани и ще влизаме на 10 лайка. Да, скоро ще е, преди да скоро трябва да го направим. За 4 дена, брат. Да, хора, дайте 10 лайка, защото... 10 лайка, защото след 6 дена почваме училище и най-вероятно... Няма да имаме време да снимаме. Ако на видеото ми събера 10 лайка преди даскалото, мога очаквате чак сигурно на Коледа, кога ще сме свободни. Може. Или някъде някоя ваканция събота и неделя, но така. Ами да, мисля, че това е от сградата, нали? Ами давайте да ми да си направя аз аутото. Йо. Еми мисля тук да вето дядо е хресал. Аз да покажа му се абонирай за канала, сега ти поди палец. Да го дърдам, ако не съм. И до Господи, даш приятели. Това бяха аз тя по Тръв Гейминг. Yeah.